Асен Кочоков остава в ареста с мярка задържане под стража, но се лекува в болница. Под домашен арест е и сина му Мартин, който също е обвинен като участник в бандата за рекет и тормоз. След сигналите, че той не спазва наложената му мярка за неотклонение, полицаи му сложиха GPS гривна на крака. Асен Кочоков е обвинен в ръководене на организирана престъпна група за лихварство, рекет, побоища и отвличания. Според обвинението, синът му Мартин определял лихвите и събирал наказателен отряд. До делото се стигна след серия палежи и десетки години жалби срещу Чоков. Междувременно на 7 февруари тричленен състав на Върховния административен съд остави в сила решението на административния съд във Враца, с което се прекратяват пълномощията на Ценко Чоков като кмет на село Галичен. Решението на Общинската избирателна комисия от 6 октомври 2017 година вече беше потвърдено по друго дело, водено от Чоков. То беше за възможността на кмета да ползва неплатен отпуск. Междувременно в края на февруари тази година президентът Румен Радев издаде указ, с който насрочи частични избори за кмет на село Галиче. Вотът ще се проведе на 20 май.